Здравейте! Гледате предаването Войнишки разкази. Аз съм Николай Чадаров, а в следващите минути ще видите поредния от серията епизоди, посветени на мисията на българската армия в Ирак. Днешният ни събеседник е командвал отделение от лекопехотния взвод на Николай Сараев. Двамата са били заедно вечерта преди атентата в база Индия, съвместно са участвали на сутринта при ескорта на командира, били са заедно и при адския взрив на цистерната бомба, при който живота си изгубиха петима български военнослужащи, включително самия старши лейтенант Сараев. Симеон Иванов оцелява като по чудо, без дори дръскотина. Преди да чуем спомените му от фаталния 27 декември, нека проследим разказа му, който води началото си от навлизането на първия ни пехотен батальон от Кувейт в Ирак. Самия конвой започна рано сутринта от 3 часа от база Вирджиния. Някъде към 7 часа бяхме на границата, събрахме се и влязахме на територията на Ирак, като аз бях последна машина от ескортиращите. Просто момента, в който влизаш от Кувейт в Ирак, е трудно ми е да го опиша. Все едно влизаш в пещерната ера. Покрай пъти виждаш някакви землянки от кирпичи, хора, които изкачат оттам. Коренно различно от това, което е като цивилизация в Кувейт. Още на границата имаше надписи, които предупреждаваха да не се хвърля храна. Но никой не спазваше тия ограничения. Или явно не бяха прочели, или може би от неразбиране, защото понеже бяха написани на английски и на арабски. Някои от хората са хвърляли храна, когато преминавахме през едно населено място, което предизвика струпване на хора съответно и разпокъсване темпа на колоната. Така че ние последните буквално бяхме принудени да спрем от наплива на хора, на деца, които се спускаха и искаха да им дадеш нещо. Но то не се ограничаваше само в това. Имаше моменти, когато пред нас, примерно, имаше кола, която я отвориха и взеха част от багажа на военнослужащите. Пробваха да сложат вестник на резервуара, за да го запалят. Тогава се развиках по станцията да не хвърлят повече храна и да ускорят темпото, защото ние просто спираме и няма как да се опазим от тълпата. Единственият начин е да откриеш огън, но това са деца. Друго, което ми направи впечатление, е, че не бяхме подготвени въобще за този преход. Просто август месец са адски горещини. Обикновено човек, когато му е горещо, се съблича там, просто е невъзможно да се събличеш, защото ще изгориш, просто виждаш как кожата ти буквално става на мехури. Самата горещина пречи ти да мислиш. Не можеш да се съсредоточиш. Единственото, което чакаш, е кога ще се скрие слънцето, то като излезе сутринта рано и късно се скрива. Самия първият ден прехода пристигнахме в първата транспортна база, тя е база Седър, някъде потъмно. Останахме да спим в машината, трима човека в една ласка. Просто като стоиш само, единственото нещо, което можеш да направиш, да се свалиш бронежилетката и каската. Сядаш и спиш колкото можеш. На сутринта потегляхме рано. Късния след обяд пристигнахме до покрайнините на Дивания. Там се намира втора транспортна база Скания. Наредихме се така, като сме на пътя и чакахме ескорт от американците, за да влезем в Кербала. Почакахме доста, докато се стъмни и тръгнахме. В момента, в който влязахме в една от улиците на Хила, се чу гръм. Характерен гръм от РПГ, няма как да го сбъркаш. Но колоната, видимо, като се точеше бавно, ускори темпото. И поддържаше едно доста високо темпо на движение, доста висок темп на движение. И така, към полунощ пристигнахме в покрайните на Кербала, в база Лима. На другия ден дойдоха хората от батальона и поехме към база Кило. Още с пристигането настанихме се и след няколко часа бяхме вече навън. Пеши патрул около базата.
Една от основните задачи, с които е натоварен взводът, част от който е старшина Иванов, е свързана с охраната на командира на батальона и военен губернатор на Кербала Петко Маринов. Още с първите ескорти започват и инцидентите. Бях пилот на кола и ескортирахме командира, когато като първа кола, която влиза в кръгово кръстовище, осигурява останалите да преминат. Влязах в кръстовището и осигурявах останалите коли, когато в този момент влезе товарен автомобил КАМАЗ в най-вътрешната лента. В този момент, в който нашите коли преминаха, КАМАЗа реши, че трябва да разпусне завоя и буквално ни размаза. Шофьора и един от колегите ми останаха под карусерията и спря. Разминахме се с страшен инцидент, защото момчето, което беше останало под карусерията, бе успял да свали предпазителите си, но не бе стрелял. Ако бе стрелял, камиона бе пълен с бутилки с газ, пропан-бутан. Щяхме да изгорим като факли. Скочих от колата и се насочих към кабината, отворих вратата и свалих шофьора. Оказа се, че е дете на около 13-14 години, а баща му беше до него. Много-много не съм мислил, хвърлихме го в кучкарника, измъкнахме автомобила и се насочихме към кметството, където го предавахме и на полицията. С времето бойците от контингента ни се сблъскат с далеч по-опасни ситуации. Една от тях се разиграва в зона, контролирана от радикални паравоенни групировки и по чудо се разминава без пострадали. Малко преди американците да се оттеглят от Кербала и да предадат окончателно отговорността за града в наши ръце, една вечер бяхме поканени на среща в кметството, на което присъствахме всички командири на отделение от взвода, взводния командир, заместник командира на батальона и няколко от войниците ни. На тая среща за първи път чух името на Хасани и името на Муктада Ал-Садър. Според американците, те са хората, от които се очакват основните заплахи за българите, които отговаряхме за Кербала. Така че те искаха да направим да се планира една съвместна операция по премахването на тия хора. Предполагаше се, че вероятно Муктада Ал-Садър, който по това време е бил в Басра, може би е в Кербала. А самата улица, където се намираха, е зад самото кметство. В тая улица въоръжен човек не можеше да влезе. Дори самите американци не влизаха там. Минаваха оттам, но не влизаха в самата улица. Такъв страх не съм изпитвал никога при живота си, дори когато съм правил първия си самостоятелен полет като пилот, когато съм правил първия си скок с парашут. Нямах и да се опиш. Наредихме се в боен ред, американците водеха и поехме към въпросната зона. Осветлението бе гасено, но просто виждаш как от покривите постоянно те следват хора, подвикват се и не знаеш кой и какво стои на тия покрив. В очакване се всеки момент да се случи нещо лошо. Слава Богу, момента, в който пристигнахме на мястото, за което ни предупредиха американците, там имаше няколко човека с сабли. Американците спряха дозора, дадаха знак, спряхме, приближиха се към тях и ги поздравиха. Те също поздравиха и дадаха знак, продължихме. Всичко се размина благополучно, след което се пребрахме в нашата база. Момчета бяха с нагласи, че това ще бъде първата съвместна операция, нали, която да подхожда на специалните сили, отстраняването на тия хора. Нямам представа дали е имало запитване до България да участваме в такава операция, но само няколко дни по-късно на същото място загина американски подполковник и хората му, които са опитвали да водят някакви преговори с хората на Муктада Садър. С
следва поредица от инциденти, в които са замесени шиитските милиции и които осезаемо маркират нарастващото напрежение в Кербала и областта. В началото на октомври бях патрул цяла нощ и тъкмо се прибирахме в базата 7 часа сутринта и ми се обадиха по станцията да излизам и да се насочим към джемиите. Насочихме се към улица, която бе западно от джемиите и водеше право към площада. Отидахме там, показаха ни мястото къде да застанем. Задачата ни беше всички хора, които излизат от площада, хора, машини да се проверяват, обискират. Започна се една проверка, хора, машини. А това, което се искаше от нас да ограничим влизането на хора и на машини, бе доста абстрактно понятие, защото пред нас имаше места, откъдето могат да влязат. Така че до вечерта се бяхме доближили доста до местото, където се предполагаше, че са окупирани от хора на Муктада Садър. Малко по-късно, около центъра, едно от момчета се обадеше и видяло въоръжени хора, които пресичат улицата, на която се намирахме. Веднага аз и снайпериста ми и още две момчета се отправихме натам. Място, където бяха излезли тия хора, едната двойка влезе в сградата, ние ги осигуряхме, но нямаше нищо. После ние влязахме в другата сграда, а те ни осигуряха долу. Излязохме на покрива. От покрива се виждаше площада. Виждахме нашите хора, които бяха заели места. Съответно, от другата страна се озовахме. Мисля, че е нещо като някакъв храм. Той е религиозен храм. Имаше хора насядали по земята. И в момента, в който ни видяха, започнаха да правят знаци, че... Но нямаше въоръжени хора. Имах гранати с сълзотворен газ и доста се замислих дали да не метна една, но се въздържах. Обаче докладвах за ситуацията по станцията, че къде се намирам, че се намирам точно над мястото, където вече са предполагаемите хора. И след малко дойдоха една жена от американската армия, майор, и още няколко човека с нея. Огледаха мястото и се тръгнаха. И не след дълго последва заповед, указание към всички по радиото, че е постигнато нещо като примирие и хората, които са там, трябва да се пропуснат, да не се спират, за да могат безпрепятствено да напуснат града. Предизвикателство представляват и конвоите на цистерни, с охраната на които е ангажиран първият ни пехотен батальон. Те осигуряват жизнено важните доставки на гориво за областта. Един конвой е някъде от порядъка на 35-40 машини за гориво, от порядъка на 18 тона, 36 000 ливри. Ние ги инструктирахме и охраняваме, придружаваме до рафинерията в Басра. Там ги оставяме на терминала и сутринта обратно поемаме за Хила, където имаше терминал, където се посрещат тия цистерни. По това време характерно вече имаше недостиг на гориво, не на вода, а на гориво, независимо, че в Ирак има много гориво. Те имаха недостиг на гориво. Затова и батальона бе включен с доставката, охраната на гориво за района. Самия преход е убийствен, защото колоната е доста дълга и през това време трябва да се стремиш да не допускаш да влизат коли. А опити имаше много. При един такъв опит и при разминаване по нас бе открит огън от кола, с която се разминава. Момчетата веднага поискаха да реагираме, но аз им казах не. Съответно, те бяха доста разочаровани, но няма как
да оставиш конвоя и да тръгнеш да преследваш някой, който е стрелял по теб. Слава Богу, нямаше никакви поражения, никой не бе пострадал. От този ескорт се върнахме точно преди Коледа. На самата Коледа имаше тържество. Ние отново бяхме ангажирани с командира, той беше в нашата база. И вечерта късно го ескортирахме до база Индия, където се снимахме с момчета. И това може би тогава в този момент никой не знаеше, че за някой от тях това е последната Коледа. Следва тежък и емоционален разказ за атаката срещу база Индия. Симеон Иванов няма никакъв спомен от самия взрив на цистерната бомба, но обрисува удивително много детайли за минутите веднага след атентата и за събитията, предшестващи трагичния инцидент. Денят преди 27-ми също няма да го забравя. Вечерта половината от взвода бяха цяла нощ патрул около базата. Лейтенант Сараев бе организирал гледане на филми в столовата. Гледахме филма «Усъби» с Жан Рено, лека комедия. И след като свърши, аз ми помогнах да приберем техниката. Тогава изпушихме по цигара и говорихме с него. Той бе доста притеснен. Каза: «Писна ми, погледни, всеки си брои парите, смята колко е изкарал или колко ще изкара. Какво ще си купи, каква кола или какъв апартамент, къде ще отиди. Всеки очаква края на мисията. Нещо ще се случи». Това му бяха притесненията. И другото, което каза, е, че не искам да заставам пред ничия майка, за да обяснявам защо сина ѝ не се е върнал. Това му бяха притесненията. И така приключи разговора ни. На сутринта, когато излязах за ескорта, той се беше приготвил да дойде с нас. Каза ми: «Не се притеснявай, няма да ти се бъркам. Просто ще използвам момента, когато отидем в другата база, да направя копия, да запиша няколко филма, за да има пак какво да гледам». Тръгнахме, самия ескорт премина благополучно. Прибрахме се на обяд в база Индия. Просто свалихме каските. Момчета седнаха да пият кафе. А той отиде, влезе в сградата. След малко пристигна колата с храната. Разтовариха и започнаха да излизат момчета да се редят за обяд. Не знам колко е било часа, но се чуха изстрели. После още веднъж. И някой каза: нападат базата. Грабнах си каската, момчетата се втурнаха и влязаха в сграда, аз след тях. Те поеха надясно, аз наляво. Излязах от сградата и се опитах да погледна през оградата. Видимостта от оградата ми пречеше, затова веднага се върнах и влязах по същия път. Когато пристигнах на самия изход, където се излезеше от сградата за хеликоптерната площадка, момчетата вече бяха заели места. Там бяха Сараев, Антон Петров. Бяха от двете страни на коридорчето. Така че нямаше за какво да се спирам и аз да заставам там. Те бяха прекалено много хора и веднага поех към покрива. Качих се, излязах от стълбището, поех в тяло, застанах до ръба на покрива и видях камиона. Изстрелях около 20 и няколко патрона. Виждах човека. Просто виждах един човек, който беше прилегнал. И единственото, което можех да направя, да стрелям. Независимо, че предполагам, той е бил мъртъв. Стреляха другите, стрелях и аз. Трябваше да стрелям. Виждах патроните, влизат просто тялото. Подскачаше като живо. Изстрелях пълнителя и презаредих.
И в този момент видях, че цистерната е надупчена. Имаше дупки, които се явяваха изходни и бяха доста големи. И през тях се виждаха, проблясваха пламъчета. Цистерната гореше. Ако до този момент имах някакви съмнения, че това е просто някой, който се е заблудил, всичките ми съмнения се изпариха. От този момент нататък всеки атом от тялото ми знаеше, че не трябва да съм на това място, че нещо лошо ще се случи. Така че автоматично тръгнах да се връщам. Нямах представа какво точно искам да направя, дали да застана някъде или просто да слеза обратно по стълбището. Но и нямаше какво повече да се чудя, защото те нещата се случиха. Колата експлодира. Като казвам експлодира, точно този момент не мога да си го спомня. Колкото и да се мъча, не мога да го свържа с нищо. Просто имам чувство, че премина нещо като вълна и аз се строполих и веднага станах, изправих се и почнах да се оглеждам. И не можех да повярвам, че просто ми няма нищо. По мен нямаше нищо, нито дръскотина, нито мръсотия, нищо. Все едно за първи път стъпвам там. И в следващия момент започнаха стоновите на ранените. Най-много ми се е запечатало винаги, когато се спомня за този ден. Преводача на поляците и ракчанин, който крещеше помочите. Целият бил в шрапнели. Прискочих го и исках да продължа надолу. Затова се лутах и из стаите. И в този момент погледнах навън в двора. Тогава забелязах Стефан Драганов, който рита с крака и по гръб и се мъча да се предвижи. Така че продължих надолу. Когато слязах на първия етаж, това, което видях, е един огромен човек, който ходеше като призрак, като от зомби филм. Беше целия в прах, все едно някой беше изсипал труба с цемент отгоре му. Ушите му бяха кървави, а той се носеше като зомби. Просто нито говор, нито картина. Човек без душа, който не знае никъде се носи. Опитах се да му помогна, хванах го през ръка, но той просто се отпускаше. Минахме само няколко метра и го оставих, защото имаше колона на земята, която беше паднала. Просто нямаше начин да я мина с него, а и той ме бавеше много. Бях фокусиран върху това да отида при Стефан. Отидах при него. Той беше в съзнание. Казах му: Стефан, тук съм. Той повтаряше как съм, много ли съм зле, какво ми има. Беше ударен в окото, целият беше в кръв. Направи ми впечатление, че ръката му беше изделана до кокъл. Шрапнела, когато се е предпазвал, шрапнела би минало там и се би забило в окото му. Каза ми: нещо ми топли, какво ми има? Топло ми е. Разкопчах му колана, панталона и това, което видях, бяха червата му. От взривната вълна корело му се бе сцепило и червата му бяха излезли. Хванах го за ръката, за да не се баря. Казах му: няма страшно, ще се оправиш. Видях, че идва поляк от медицинската служба и му се обадих. Той дойде, започна да го преглежда.
сложи му инжекция, мисля, че морфин. После дойде и едно от момчета от нашата медицинска служба, обарих се на него и той започна също да му оказва първа помощ. И така Стефан, мисля, че се отправи за Багдад. Ранените при атентата са толкова много, че медицинските екипи не смогват да окажат навременна помощ на всички пострадали. Налага се в извозването им към болниците да се включат всички налични ресурси. Част от ранените бяха натварени на линейките. И линейките тръгнаха. Обаче ранените продължаваха да излизат. Тогава при мен дойде един от колегите. Той също беше ранен в крака. И заедно с него качахме две момчета в Шевролет, за да ги караме към база Лима. Той охраняваше с шофира. Никой друг. За база Лима има два пътя. Един е при базата, другия е през центъра. Предпочетах да мина през центъра. Защото там се излизаше на голям булевард, можех да развия скорост. И действително, успяхме бързо да се придвижим, само че в този момент не знаех, че в центъра също има експлозии. Имаше голямо струпване на хора. Колегата ми се наложи доста да стреля, да правим път, да си пробием път. Наближавахме края на пазара, когато една кола просто караше мудно пред мен и въобще ни пукаше за това, което става. Затова единственото, което можех да направя, и се сетих и изключих и ербега. Той можеше да се случва ръчно. И натиснах гъста, просто го изфърлих. Закарахме хората в база Лима, там ги поеха. И отново се включихме в ескорта на линейките. До база Индия. Малко по-късно вече и с другите разбрах, че Антон Петров е мъртъв. Сараев е между живота и смъртта. И трябваше да се молим за него. Но вечерта, когато гледахме новините, казаха, че той е починал. Преди това бяхме направили един импровизиран алтар върху телевизора с свещички и тяхни снимки като спомен. И стояхме и чакаме, но той така. Но видя в съзнание и не можа да се спаси. Загубата на боен другар е като да загубиш завинаги част от себе си. А това е тежко наследство, защото продължаваш да живееш с тягостния спомен цял живот. И само един Господ знае как се справя с това непосилно бреме момчетата от батальона. Ако гледате предаването във видеоплатформата ни, можете да си припомните споделеното от предишните ни събеседници на посочените по-долу линкове. Разделяме се до следващия път, когато ще чуете поредните разкази от Кербала. Thank you.